Здравейте! Това видео започвам пак от градината. Днес вече не вали. Задачката, която съм решила да свърша, когато децата са на училище и градина, Яница най-после на градина, е в кокошарника, който в последните 2 седмици беше сравнително зарязан, защото ситуацията просто беше такава и имаше по-важни задачи за вършене. Видяхте в предишното видео колко вода изгребах от мазето и все забавни ситуации. Яница беше болна. Така имахме 2 дни, когато настинката й беше по-силна, много кихане и искаше доста повече внимание. Майка ми за известно време не беше тук, вече е тук и така. Това, което съм решила да правя, е пода, да го изчистя малко. Отдолу е бетонна плоча. Ще видя, вероятно ще напръскам с малко вода, защото то много прахоляк ще се вдигне от тук. И тук горе има пак малко боклуци. Тук мисля, че кози се гледаха преди. Това на земята си е чиста тор, която ще си запазя там на една купчинка. И купих вар за стените и ще видим точно как ще стане. Трябва да прочита малко информация в интернет, защото не съм много наясно. Но първото, което е, ще изчистя пода. Казах се да събирам каквото и да било, защото в тази маса на земята има страшно много накъсани найлончета, нагризани парцалчета и всякакви други неща, мъкнати в годините от мишките, което по-добре да изхвърля. Няма нужда, няма място в градината. Почистих. Сега ще ви покажа резултата от около 3 часа чистите. За вас клипа ще бъде около 3-4 минути от това занимание. Ето, има разлика сериозна. Това е вода. Напръсках, защото много пушеша. Трябваше това, което е отдолу наслоено на земята, да се поразмекне малко. Иначе като се поразмекна, много лесно излезе. И така. Това е. Сега трябва да действам с варосването. Малко почивка след чистенето на кокошарника и пак съм в градината. Днес вече горе-долу след обед може да се влиза. Инспекцията по труда дойде на проверка. За сега спазва дистанция, обаче след малко ще дойде да провери точно какво правя. Ето. Ела да видиш, айди. Ела. Тук от тази страна, така или иначе, понатъпках миналата седмица, когато ми хвърчаха найлоните и ще гледам да не минавам от другата страна и горе-долу да поправя, защото това тук всичкото е трева, която се отглеждам в парника. Ето ми ги марлуките. Доста нагъсто са. Ще се пробвам да ги поразредя. Там в спанака също има много треволяк. Докъдето стигна, ще пробвам да поразчистя, защото това нещо, като стои под нейлона, ще продължи да се развива. Там в края бях си сложила фелд салата, която си донесах от Германия, но тя така и не се появи. Още едно включване от градината. Аз вече съм готова. Затворих си парниците, но тази вечер ще ядем салата. Какво едиш? От градината. И? Я ми покажи как го едеш. Харесва ли ти? Да. Без да е вкусен, добре. Радвам се. А ти защо си нова прическа? Вчера сама се постригала. Сега харесваш ли се? Не. Ими,
Аз ям лук. Не, мам, това какво е? Лук. Лук и Переца от краставици. лук. Само краставицата ни от градината. Какво е това? Да. Листо. Да. И репички има в салатата, която... Но не ядем само. Окей, има там. Това е нахутено брауни. Брауни от нахут. Кафяв сладкиш с какао, шоколадов. Не можеш да го опиташ, защото е суров. Като се опече тогава. Здравейте! Следващия ден е днес. Продължавам с кокошарника. Целта на днешния ден е да го варосам за дезинфекция. Имам всичко необходимо до мен. Малко напрегната сутрин. Сега не се е случило. Горе-долу, ето какво се получава. Аз се бях приготвила една четка, обаче самия разтвор е много рядък и не става с четката. Това е, което се получава. И сега забелязах, че е там отдолу. Там не съм го пръскала аз. Вчера не ми направи впечатление, но се получава същото, каквото правя и аз. Значи съм май на правилна посока, защото и вероятно някой преди мен преди години е вършил същото. Ще видим де. Готова съм. Такова омазване направих. Само, че тавана нещо ми се струва, че трябва да... Мисля да отида до ветеринарната аптека и да попитам какво, що и как. Да видим някой, който разбира повече от мен. Както се казва, който е учил за това, да ми даде някакъв съвет как да продължа, но това е. Ето ми и мен. Имах качулка и очила, обаче ръкавици. Обаче това е положението. Отивам сега да се мия. Здравейте! Какво правя в момента? Снощи реших да проверя дали ще намеря някакво друго приложение на репичките, освен на салата. И намерих рецепти на печени репички, което не ми се вижда някакси според моите представи. Не ми се вижда много добре, но пък намерих рецепта за крем-супа от листа на репички. Тиквички аз. В интерес на истината намерих и крем-супа от връхчета на тиквички, но това също не ми се връзва. Та сега ще се пробвам с крем-супа от листа на тиквички. Да видим какво ще се получи. На котлона сложих една глава лук едро нарязан, 3 картофа и 1 морков, малко сол, масло и олио. Сега леко ще ги задуша. Ще налея вода и когато поврят малко, ще добавя листата. Картофите и морковите вече повряха. Ето количеството листа, което ще сложа горе-долу. Ето ми е ръката, да добиете представа. Така една връзка, може би, от репички. Наситних ги малко. По принцип, когато правя супа с някаква зеления, изчаквам да се сварят картоф, морков, лук, нещо такова, ако съм слагала. И накрая добавям зелените листа, защото смятам, че
те имат нужда само да бъдат попарени за минута-две, след като заври отново, а няма нужда да ги варя толкова дълго време, защото те са толкова крехки и всичките им полезни вещества според мен ще се загубят от това. Реших да добавя заедно с листата и малко перца от зелен лук. Също накрая, сега, както ви казах, ще го оставя да поври 2 минути, 3, не повече и ще я пасирам. Ето я готовата супичка, пасирах я и добавих около 150 грама кашкавал. И сега ще видим дали ще се хареса. Количеството по принцип е минималистично, може би около литър е цялото количество, което се получи, просто за да съм сигурна, че на мен ще ми харесат със сигурност, но да съм сигурна, че децата ще ядат, а не да ми се налага аз да ям 3 поредни дни супа. Така ли правите добре? Забавлението в градината. Прибрах се от училище, от детска градина и са навън. Предимството да живееш на село. Ако бяхме в Тюбинген или който и да е град, в апартамент, щяхме да се приберем и да се затворим вкъщи. Аз продължавам с моя кокошарник. Вчера, докато варосвах, открих още дупки. Ние 2 флакона пяна изпръскахме да запълним и сега съм подготвила още един, защото намерих още. Едното място, което забелязах е тук, понеже тухлите са съединяване с кирпич. Другото място е там долу. То се вижда как се види между стената и гредата. Не знам, защо не сме го забелязали това. Уж доста гледахме и то върви нагоре по цялата греда. Та сега ще го напълня с пяна. Готова съм. Ето, напълня го с пяна. Може за вас да е нищо особено, но аз, честно да се призная, се притеснявах, защото не съм се занимавала с това никога. Оказа се нищо сложно, но да. Чакам една позната да дойде да ме вземе, защото отивам на концерт. Искам да кажа, че откакто съм в България, културният ми живот за един месец е доста повече, отколкото преди в Германия за 1 година. Позволявам си в такава нощ, когато е моят концерт, Познахте ли го? Да, това е Весели Маринов. Нещо, което отдавна съм искала да видя на живо и наистина ми харесва. Прекарах една наистина емоционална вечер. Зареждаща, почивка и среща с хора. За съжаление, предвид авторските права, не мога да ви покажа нищо повече от концерта. Здравейте! Днес вече е следващия ден. Кокошарника ми е изсъхнал. Върта, която напръсках, вече е изсъхнала. Ходих до ветеринарната аптека. Дадоха ми един препарат Ектомин за превентивно против паразити. След варосването ми обясниха, че трябва да напръскам всички дървени части и сега ще се справя и с това. Препарата, доколкото разбрах, не е опасен за хора. Казаха ми, че нямам нужда от предпазни ръкавици, предпазни очила, нали, за децата, защото те ще тъкат из цялата градина. За котките, там зад мен. Единият екземпляр котешки, който просто те, като излезеш в градината, винаги са около теб и следят зорко какво правиш. Така, с моите наблюдатели започвам да разреждам препарата и след това ще напръскам.
Вече е след обед. Продължавам моя кокошкарски епизод. Дойдоха ми хранилките. Ето ги, чисто новички. Купих и фураж. Сега остава само да намеря кокошки. И да сложа слама в полозите. Всъщност няма да слагам слама, ще сложа дървени стърготини. И следващата задача, понеже днес вече напече слънце и градината поизсъхна, може да се влезе, вече не е чак толкова кално. Там на заден фон плантацийката ни с тръни, на които пак забравих името. Започвам с тях да видим докъдето стигна, защото до вечера пак го дава да вали. Последните 10 дни наистина беше много кално. То тук страшно много дъжд се изваля и сутрин е много влажно и то просто не можеше да изсъхня. За първи път днес вече е слънчево. Така. Действам се в градинката и там имам инспекция, наблюдател. Виктория го кръсти Меско. Ето го. Ей, наблюдател! Идва да проверява докъде съм стигнала. Ела. Ела да провериш. Давай, харесва ли ти? Харесва ли ти какво съм свършила? Там май... Добре ли е? Май намери някаква следа. Не знам. Ето го мястото, което оставаме тук. Съвсем малко тази част. Майка ми помогна малко. На другата страна има още. Тук около мен. Общо взето, поне 10 кофе тръни. Те много бързо се пълнят кофите, защото самото растение паламида, проверих го, е доста, просто с дъждовете доста го съживиха и порасна. И там в тиквите има още повече. И така. Сведох количеството до това. И тук цялото това място го разчистих. Тук около мен, насам. И остана само това. Обаче този облак ме притеснява. Започна леко да пръска, така че се ориентирам към прибиране. Ако завали, ще разкаля и само ще натъпча градината. Няма нужда. Това беше. Доста неща успях да свърша за тази седмица. Предвид калната почва в градината е многото влага. И така ще видим сега дали ще успея да намеря кокошки, защото май вече стана късно, но пък все пак ще проверя. И така, благодаря ви за вниманието и със здраве до следващото видео. Чао!